Здравейте хора, аз съм Хикс Долна и Цака Долна Хикс. А това е Алекс Долна 23. Здравейте! Имаме и още един приятел, който снима с нас клипове, но тази вечер няма да може да е с нас. И така днес ще ви покажем нашето инфо. Да, Инфото не е на забравихме канал. думата. Направихме си каналче във Facebook, в YouTube и ще качваме редовно клипове и най-важно, когато имаме време. И сега мога да обясня върху какво ще снимаме, какво ще правим. Ще снимаме главно на игри, ще правим някои туториали, как да сложите мод, как да сложите texture pack, как да сложите hack и подобни, как да си направите bucket server с равно IP и други. Така, това мисля да е инфото за този епизод. Това малко кратко епизодче показваше какво ще правим, какво ще снимаме, да сте наясно с всичко. И благодаря за гледането. А само да допълня, другия играч се казва Криза Z Долна 2002. 22? Да. И това е. Просто искахме да ви обясним какво ще правим. И до следващия път, когато снимаме видеото, как да си сложим хузури. Довиждане!